Здравейте и добре дошли в канала ми. Днес ще ви покажа как приготвям една вкусна и ароматна леща. Лесна рецепта, подходящо за всеки ден. За тази рецепта използвах следните продукти: 500 грама леща, 2 малки лука, 1 глава чесън, домашен доматен сок, 1 морков. Измих лещата много добре и я добавям в тенджерата. Наливам около 2 литра вода и оставям да завари за около 10 минути. След като добавих лещата да вари, си подготвих всички зеленчуци. Обелих лука, чесъна и моркова и започвам да ги нарязвам. Докато се приготвям зеленчуците, ако видеото ви е полезно, харесайте го и го споделете с приятели. Така помагате рецепта да достигне до повече хора. Тук си приготвям поправките. Добавям по една чайна лъжичка сол, черен пипер, чубрица и джожан. Тези аромати ще направят лещата наистина вкусна. След като лещата поварят достатъчно, добавям нарязаните зеленчуци и всички поправки. Оставям само доматения сок по-късно, за да не спре варенето. След около 10 минути добавих и доматения сок. Той ще даде цвят и плътен вкус на лещата. След като добавих доматения сок, оставих лещата да повари още малко на среден огън, за да се гъсти и да поеме вкусовете. През това време преминаваме към приготвянето на застройката. Започвам подготовката на застройката. Добавям застройката към лещата и разбърквам добре, за да се усвои равномерно. След този етап ястието е напълно готово. Сервирам лещата в чиния, ароматна, гъста и напълно готово за хапване. Така завършва днешната рецепта. Ако видеото ви е харесало, абонирайте се за канала и оставете един лайк. Благодаря ви, че гледате. Ако рецептата ви е харесала, оставете коментар и им кажете как се е получила при вас. Хубав ден и до следващото видео. Чао!